Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа виенско колело с 4 лесни стъпки. Първата стъпка е това, да си вдигнете крака нагоре. Втората стъпка е това, да подскочите другия крак. Третата стъпка е това, да подскочите с двата крака нагоре. Четвъртата стъпка е това, да преминете с двата крака отстрани. Така, приятели, това беше края на видеото. Ако искате още такива видеа, натиснете бутона лайк и се абонирайте. Чао, чао!